There is consolation to be had from the church in hard times. The word of God gives comfort. The poor come for the warmth and to pass the long mourning. They have been queuing up outside the church since 5 a.m. for something to eat. They are people who have worked all their lives for the communist state. Their reward is their pension. They can't exist on. Пенсиите просто не ни стигат. Живеем всичко да си плащаме, парно, осветление, отопление, как е мина дума, вода, всичко, да, верно е. И като така просто изнемогваме. По този начин дойдохме тук и сме се наредили за по една чаша, как една дума, една копичка ядене, храна. Аз съм работила с нея в каучуковия завод и там. И имам 28 години, обаче ми е много малка пенсията. 3500 лева. Е, това е. И ми казват да ме храни дъщеря ми. Социални грижи не ми помага. Защото дъщеря ми е разведена, има едно дете и той е без работа. Тя само работи и е болна. At the church, anyone can receive as long as he stands in line. Further up the road, a new queue is forming. Here, people collect forms to apply for food aid from the EU. They can only qualify if they can prove that they can't manage by themselves. Имаме достатъчно документи за всички. Ще изнеса отново декларация. Back at the church, Father Gregory has reached the sacrament. But it won't fill his parishioners' bellies. After service, he will have to go out and speak to the impatient pensioners. It is already 11 o'clock, 6 hours since they joined the line in the biting cold. Това, че се притесняете от тях, всичко е в нашия. Моля ви се, какво ще давате, ако не чувам? Леща. Днеска дам ви леща. Леща. Ама варена ли? И чакайте още малко, ще карат и като дойде Великден, ще има вече и важна към нас. Ние сме духовни лица, които нямаме право да се бъркаме в политически ситуации, но в момента в страната е до такава степен хората гладуват, едва ли някой би могъл по-лошо да си помисли за хора, които толкова време са живели, най-вече възрастните хора, и когато вече излезе в пенсия, той няма дори и да се нахрани като човек. Аз мисля, че ситуацията е много страшна в нашата страна, имайки предвид това, което ние правим тук в Надежда, защото едва ли има някъде друго место такова нещо, което се намира сега в момента. There is soup at the church 3 days a week. On the remaining 4 days, the old folk must fend for themselves. But they simply cannot afford the food that remains in the shops, and the church has no more money. So across Bulgaria today, people are starving. Не съм искала на нашето ударено си виновна. Виновна си ти! Не съм виновна. Си виновна. Моля ви се, не се разправя. Две за болен. Едно парче за болен ще да има. Може ли сестра да е парализирана? The valuable meals are carefully put into plastic bags and nets, or eaten on the spot by those who can't wait. And at home, the sick, the aged, and those too frail to venture outside are waiting for their one meal of the day. The Georgievi family lived well under communism. Both are engineers
and had senior positions. He developed advanced medical apparatus for hospital use. Today, they have both left their professions and work for miserable wages. She is a clerk, and he tends an air conditioning plant at a hospital. Но това, което получавам като заплащане, в днешно време не е достатъчно и не ми позволява да осигурявам издръжката на семейството си и обслужване на дома като поддържане. Затова се налага да работи на второ място в една фирма по охранителна дейност. Работя на второ място и въпреки всичко и с тези две места, на които работя, не ми осигуряват достатъчно средства за един нормален живот. Когато отивам да пазарувам, просто се чудя от кой магазин, евентуално да спеста някой друг лев, просто за да мога да купя нещо. И направо българките вече сме станали магьосници. Чудиме се как да сложим нещо на трапезата и как да импровизираме от нищото да направим нещо в крайна сметка. Защото просто човек трябва да оцелее с заплатата, която в момента получавам, е 30 000. Мога да купа, направете сметка колко хляба. При положение, че един хляб вече средно е 500 лева. Това е. Да си платиме таксите и какво остане за храни, те не стига до следващата заплата. Какви проценти да ги смятаме, като те изобщо не от заплата до заплата едва с ногти държим да могат да стигнат парите. Даже не успяваме да си платим и таксите, опитваме ги плащаме с закъснение, нали, лихви се начисляват, ето сега сме си платили парното. University hospitals like this one used to have the funds to buy Ivan Georgievi's equipment. No longer. The dialysis ward may look well equipped, but in reality, doctors are struggling. The machines are relatively new, but they work for a long period, and I'm not sure when we shall need spare parts. This is one problem. The other one, we have shortage of dialyzer. For the moment, and we hope to receive dialyzer as an aid. A special group of children has always lacked love and care. Now they lack food too. In Bulgaria, unfortunately, we have such houses which take care of children who have no parents, who are abolished. So the children nowadays, this year and the year before, foods are not enough for them. So they are here because some foods are not enough for them. One of the nurses, she brought the child here to the hospital yesterday. She is 1 year old and her weight is about 6 kilograms. Yeah. She has any positive emotional stimulus, and she needs something good, something fine, something to caress her and something to satisfy her. So that's a kind of satisfaction, that's a kind of protest to put the hand in her mouth, and she causes to herself vomiting. The orphans are the outcasts of society. They are vulnerable, often completely lost. If they are gypsies to boot, their only comfort may be the subterranean heat mains in Sofia and a bag of glue to sniff. Хора само не казах 1 месец и половина, що съм избегал. 1 месец и половина му наказаха да седим отвънка, така по улиците. Изгониха те от дома? Да, защото съм избегал от прозореца за това. Той беше пиян. Имаше пари. Таш и той, Монето и Мечо.
То момчето сега в момента в затвора. Удари го си с един камък и го убил преди 3 години. Го убиха. Може ли долу? Seven goats and Ivan Ivanov are the only living creatures left in what was once a huge collective farm. And that's what it was like all over Bulgaria. The communist kolkhozes have been stripped of everything. The soil lies fallow, and Bulgaria, traditionally an agricultural country, has to import food. Food which only a tiny minority can afford to buy anyway. 600 крави за млеко. 9000 овце. Имаше около 300 работници, след като се свалиха Тодор Живков. Тогава всичко започва да се унищожава. Това, което беше кооперативно. И кравите отиваха в ръцете на частниците, бъркуваните крави отиваха в месокомбинатите. И днеска 10 глави говеда, утре 10 глави говеда и така се видя края. In the nearby villages, there are lots of people who would like their own farms, and some have made a modest start. But the really big problem is that the kolkhoz land is not being farmed. For 7 years, the state has just left things as they are. It has not given the land back to the families who lost it to the communists, or sold it to the people who would like to farm it. У България, ако има земеделие, проблем няма. Всичките са под нас. На практика се национализира по начина, който се действа до сега. А ние държиме да се върне точно така, както следва да бъде върнат. И както са нашите документи и на нашите деди. Моя дядо е бил 8 години под турско робство. Нивите, които ги е бил, турчина не е ги взимал. А сега ние не можем да стъпиме на тия места. И затова, преди малко казах, сигурно сте го записали, живи да ни ударят, земята да ни върнат, това е единствено, което може, само СДС. Today, bankrupt heavy industry is a millstone round the neck of poverty-stricken Bulgaria. 30 years ago, the communist powers in the USSR decreed that gigantic heavy industry was the way to true communism in agricultural Bulgaria. So Bulgaria's rich coal reserves were burnt off in giant coal-fired steel mills, like this one in Pernik. Iron ore came from the USSR, but it does so no longer. Now they melt scrap into iron bars. The steel mill is running at half capacity and at a massive loss, as long as it's allowed to go on doing so. According to its dynamic new production manager, who is fighting to save the jobs of the remaining employees, it should have been privatized a long time ago. Така, нашия тук дългогодишен опит показва, че държавата е лош стопанин и от това губят всичките. Просто фирмата няма шанс да оцелее, ако не бъде приватизирана и аз се надявам, че това скоро ще стане. Лошо се управлява, не се управляват ресурси, производителността не се управлява, разхищения, корупция и всичко. И всичко останало. Просто аз не виждам нищо лошо, дори фирмата бъде продадена за 1 лев. Защото който и да дойде, ще има интерес да работи, дай Боже така да е, да си плаща данъците, да се разкриват нови работни места, да се иновира. От тази работа в крайна сметка ще печели тук целият български народ и в частност нашия град. People like Ivan Milichev are rare in Bulgaria.
He started his own company from scratch. He worked for a large state corporation which went bankrupt. But instead of giving up, he bought some of the machinery and began producing metal molds for plastic castings. His company also manufactures plastic products on commission. Не мога да се оплача. Който се труди има, който не работи няма. Това си е стара приказка. But the collapse has made things tough. Проблемите са в данъците. Всичко е в данъците. Най-вече и в ток. Тук ни бият. Което много трудно пробиваме и няма постоянство. Което това ни най-тормози. Всеки месец има изменени. Което не може да планираш, да кажем, за годината или за месец, или което не мога да го направим това. Планирането става за месец, фактически. A new class has grown out of the ruins of communism. The new rich who are making a fortune out of the economic chaos. Most of them acquired state property, often in mysterious ways, and they are getting richer and richer in a society where rules and laws cannot keep up. Plamen Hikrankov belongs to the little club of rich Bulgarians. He has a chain of luxury hotels. He managed to set up a sports skier firm with the state while the communists were still in power. Then he took over the company and things went beautifully. По този начин реализирах едни много добри печалби, които реших да инвестирам в България, не да изнасям парите в чужбина, в чуждите банки, просто да започна построяването на една частна хотелска верига. Тъй като знаех, че България всъщност основно е така приток на валута и на въобще да се оправи държавата, трябва просто да започне едно развитие на туризма. It cost 1,300 krona for a night at his hotel Hikrankov. That's 10 times the monthly wages of the engineers we visited. Foreign businessmen and venture capital are in short supply here, so Hikrankov is banking on a better business climate. Да, надявам се да се промени основно. Всичко то вече се усеща, че се променя, тъй като вече няма на къде нещата да отиват надолу, тъй като всички разбраха, че няма полза България повече да е в изолация. The new elite gathers for a reception at the Atlantic Club, the club which is working to get Bulgaria into NATO. The future leaders are here, politicians from the Union of Democratic Forces. They seem certain to win the election on Saturday, and the people expect them to save the country. От тази гледна точка доверието, което имаме в страната на около 60% от нашите сънародници, дава едно единствено, със сигурност като резултат. Пред България има добри дни. А това, че дните са добри, гаранцията дават Обединените демократични сили и най-вече СДС. The absolute top dog of the evening is Petar Stolyanov, a 44-year-old lawyer and president of Bulgaria. He was elected last autumn by a landslide majority. As he was sworn in January, Sofia's streets exploded in demonstrations and violence, and he was the one who persuaded the powers that were, the socialists, to bow down to the protesters' demands and call an early general election. България няма повече време за губене. Само по пътя на такива категорични, макар и болезнени реформи, ние можем да се измъкнем от днешната криза. Никога нашето общество не е било готово, включително и на жертви, защото след последните години управление за български народ е ясно, че всичко, което се правеше до сега, беше губене на време и суетене пред вратата на Обединена Европа. But there is a danger the problems could overwhelm the president, taking the reins out of the political leaders' hands. The opposition in Bulgaria has been in power once before, since the fall of communism 7 years ago. Българина е корав човек и когато знае на къде върви, колко време ще върви по този път, той, разбира се запретва, мобилизира и си свършва работата. Ние просто ще си свършим работата.
The President and his men have every reason to be sure of victory as Saturday's election approaches. The question is not who will win, for they will, but whether they can fulfill the great expectations of their destitute and hungry population.